Περιμένεις. Κακά. Περιμένεις. Дистанционното винаги се държи на ръка. Пуска се апарата. Перемене, Ромо. Ето така трябва да светне. И първата мръвка е на няколко метра от нас. Айде пи ги на пикси. Нито да се вика, нито нищо. Паме, Марон! Айде! Айде, памше! Ел, айде! Пекси! Сега е неудобно, защото не е свикнала. Точно там отива. Ей, тъй да го подмине ли? Правим се, аз че не я гледам. Нищо, може да го оставим за десерт. Първото го минахме. Айде, няма да я гледаме. Второто е тук съвсем наблизо. До камъните. И тук подминахме, въпреки се върти са около камъка. Бри... Ще тя много приметна ще ми дойде, бе. Мръна. Баме, Мръм. Насам вече е последното място. Ela dá, ela dá. Ela dá. Cate se cala. Jesse, cate se cala. Cate. Cate, cato. Bravo.